Започва процедурата по взимането на пробите. Ще проследим сега процеса на взимане на проби. Дали са описани, дали са номерирани, от кое животно са. Разделиха се, другата част от лекарите отидоха в другото стопанство, съседното, което е отгоре. Фактът е, че напрежението си е голямо и има забавяне на процеса, уточнявания, разбирания, какво да се прави, как да се подходи, как да се действа. Нормално е предвид ситуацията, всички са доста напрегнати. Без да имам срок, казаха, че ще ми имат ентеротоксеми, имат когловакс. Сме правил. Натата при 4-5 дни. Трябваше да изпратя само на Сашо упаковката. Нищо те пак са правени. На трети пак съм. На трети аз пак съм е правил. И сам втори път съм е правил. За по-сигурни антитела. Имат антитела опция. Имам 1000. Не ни пречи да се я вземе. 28 овце са при мене. Ние сме се разбрали вчера. С министъра сме се разбрали. Нали трябва вие да го вземете? Не, аз доктор ли съм? Аз доктор ли съм? Дай го да ви вземе. Дай го да. Нали е тука? Сега. Добре бе, човек. Не ни пречи с едното обождане да вземем по 28 проби. Шишета ли нема, ще ти ги плата, колко ти струва, ще ти ги плата. Ние си взема. Това на вас нищо не бе бърка да вземем. Но да ни помогне само, не да ни навреди. Добре, да имат достатъчно, ще им ги плата, какво има, какъв е проблема? 50 проби за нас и 50 за теб. Така. Това са помните цялото.
Не можете. Къде отиде Тони? Тони е там. Тони е там. Или горе, горе. Некой трябва да ми вземе такива шишенци. Всека една аптека. Да.